Шоп и Търновка се возят в едно купе на влака. Влака влиза в тунела и се чува глас от купето. Моля ви се, какво правите? Я не ме пипай ти. Айде, де. Какъв стъхват ще ме пипаш мене, бе? Ма моля ви се, ма какво правите? Леле, моля ви се, не дейте така. Леле, ма какво правите ви, бе? Ма какви сте работи? Ма какви сте мръщи? Ма какво и той? Ма моля ви се, ма вие май и бети. Вестникарка продава вестници, идва при нея гражданин. Добър ден, може ли един вестник 24 часа? Да, заповядайте. А мога ли да ви задам един личен въпрос? Да, кажете. Имате ли путка? Простак, мръстик, не ви срам, маш от тук, махай се от тук. Чекай ме, питаме, пък какво се развика веднага? Спокойно. На другия ден се повтаря същото нещо. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Може ли един вестник? Имате ли путка? Простак, мръстик, дивак, пак го изгонила. 5 пъти се повтаря това и тя казва на мъжа си. Мъжо, има един и се ма пита дали имам путка. Какво да му кажем? Следващия път аз ще легнем под вестниците и като те пита имаш ли путка, ще кажеш имам путка. И да видиш какво ще го правим. На другия ден той пак идва. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Да, имаме, разбира се. Може ли един вестник? Да ви питам един личен въпрос. Имате ли путка? Имам путка. Ми като имаш путка, защо мъжът ти не е бе теба, е бе жена ми, мара ти еба майката? Отива един при лекаря и казва: докторе, знаете ли какво бе? Така, извинявам се, че ще ви го кажа, ама много ми дълга кура, братче, пречи ми, ще моля го намали ме малко. Как? Моля ви се, без жена ви не мога да реша. Нямам жена, бе, аз съм разведен, ние сме се разделили. Ама много ми е дълъг, пречи ми у краката, ето така, като вървим и пречи, мота се. Нека така малко го намали. Ма не мога, как, колко ме, аз трябва да питам все пак от женския пол. Я да извикаме: сестра, ако обичате, вижте на човека това. Ау, какво е това, бе? Какъв този човек, бе? Ами, той иска да му го отрежат малко, защото му пречи на краката, като върви. Абе, докторе, защо не му нанадате краката да станат по-дълги? Да не му пречи, бе. Мъж при чужда жена, в това време звъни мъже и тя казва: скъпи, скачай от балкона, моля се, скачай, ако ни завари мъжа ми. Ако ни завари, той има пистолет, ще стреля, ще убие мене, ще убие децата, ще убие и тебе. По-добре, само една жертва, може пък и да останеш жив. Как че скочим от 6-ти етаж? Еби, нали си кавалер, нали ми обичаш? Добре, айде, защо съм кавалер, че скочим, маля, как че скочим, почва правим, леле. Скача и когато лети във въздуха, вика: Господи, ако сега ме оставиш жив, никога повече не погледнем чужда жена, че си ебем само моята. Никога няма закачам чужди жени. Господи, много те моля, спаси ме! И пада в камион с мебели. Оглежда се, протяга се на дивана, поглежда нагоре и вика: Мале, колко малко летех, колко много глупости казах. Един хваща гаджето си, улисва се по голяма любов, страстта го избива и почва да я съблича гола, започва и тя вика: Мореца, не дей, ма за каква ме мислиш, ма Мореца, не дей, ау, вкара го! Той казва: що да го изкарам ли? Как ще го изкараш, бе, садис? Във влака се вози гражданин, който му става лошо, когато се вози назад. Пред него се вози дама, която се вози в момента напред. Той я попитва: извинете, може ли да се сменим местата, защото като се возя назад ми става лошо? На мене също ми става лошо, господин, и затова се возя напред. Да си взел билет, да се возиш напред. Добре, ти се благодари, че не тълка пък. Моли. В това време се сеща, че има хапчета против повръщане на Ерон. Закацил си сакото зад него, бърка в джоба, вади 5 час, гълта ги наведнъж и си рекал: сега се управих, нея ми става лошо. Обаче
до него имало закачено друго сако и сакото сако той избъркал джоба и бръкнал на другия до него. А другия до него имал запек и бил за разлабване. След около 10 минути влака спира на една гара. На гарата знаете, че туалетната не може да се използва на влака и нашият започва. Я, остана бе. Опа! Аде! Я! Мори! Мори! Че се накенци. Леле, па и влака спрел на гарата. Сега трябва да го чекам да тръгне. Моли! Дръж се дупе, не сме си излагали. Айде! Абе отгоре го спрех, отдолу се обади да му е майките. Опа! Дръж се дупе, не сме си излагали. Извинявайте, че така си викам, ама аз съм си такъв... Просто репетирам, аз съм артист съм, репетирам. Такава репетиция, че усетите след малко, ако го пущим... Аре бе, влака, тръгваме бе, 2 часа на нагара. Пати влаковете, моли. Влака тръгва, той бяга, отива до клозета и вижда, че е заето. Мама ти дева, на гарата се реш, на гарата. Аре, море се излизай, ти свършил малко, аз ще почваме. Аре бе, братче, аре бе. Айде! Кенза и спокойно, и аз свърших. Обаче отвътре се чува един глас. Плазети! Мамата ще му еба на това дет ми спи апчата! Таксиметров шофьор ял боб и като кара си подпръдва. Той не може да усети, че мирише, обаче идва един културен клиент, сяда до него, усеща мирисмата и тъй като бил много културен, да не го обиди, му казва: извинете, колко коня ви е колата? Па 85 коня. Абе, некой от те коне май се е настрал, бе, брат, че много мирише. И един телефонен разговор. Ало, банката ли е? Еба майката, и жена ми така мисли.
годинки она ми даде едно такова книжденце, аз го гледам па го въртим, па вика, мама, това ли е киното, него че гледам. Това е билето, в него че влезеш вътре, влезеш, бе. И че влезем, да влезем, води го кажеш. Отида я и тъмън да влезем вътре, като знам още нарошим от тъмно, че той! Мана изкара ми я къде. Сърцът ми падна, изкара тия се изгахчи надолу. Мама, не викам, какво ще така, ама? Она ми се вземе билето, си че она го се вака, че трябва да се стара мен. Момията умере, аз си ми я гледам, право като ме гледаш, тук чета да човек 15 години. Нещо чекайте го още малко, може свъртиш да ме гледаш, и ли вътре, или вътре. Мале, го от сърбец, ма. Аре, викам 15 ти има клики си до тъй. Презна я вътре, аз имам много народи да гледат напред, отпред те мърти. Ние българите имаме една. Винаги сме ние обвиняваме около. Ние обвиняваме нашите съпровати, обаче резултатът е около. Вие ще видите в материала, който не сте написали. И така. Клас. Дали. Клас. Палил с там. Павилион. Павилион е издади тая ръка от китата на пъти. Издади е какво? Нахакала е дома. Ето ма, другара, да я влезах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Поно аз така Крум. Така, презимето? И през име, и през летец, то са неизмерено, но се съд. А кой те пита как се казва презиме? Как се казва лети, бе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум, знаеш какво другара съдя? Така, трето? Трето съм го забрал, да го не помня. Имаше още едно Крум Зарко от Трънков. Добре, той Трънков как ще го запиша? Ма да си учил да знаеш да пишеш. Бата огазов съдя да видиш. Бе, че човек се какво говориш, бе? Как може да кажеш така? Той съдят на зала, бе? Хайде, не! Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Как си родя? Аз съм се родил по Черешово, бе. Да, брат, черешите, майка ни била по черешки, там е хванал коремо и аз съм изязнал колкото ме гледаш. Бе, година е дата, не знаеш, бе. Годината е някъде измежду годините, ама дата ти ще намериш, защото си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш ли, бе? Тя е мал пашапорта, му не се черли като намирили, па мислили, че е некой тефтерци и си спасали газовете с него. Ма как ще си избършат, ке? Да го повтарям, аз. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Та с другарка виждаш ли я? Познаваш ли я? Виждал ли си я някъде? Чекай да го види. Моля да те познавам. Не знаете как съм гледал, какво съм се държил 2 часа, значи е Бе, нас не интересува какво си правил, бе. Нас не интересува какво точно си видял. Седим си в гората, другаро, съдя и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат целива. Прегръщат, цаливат се, я тръна след тях. Не съм любопитен, ама викам тия могат да се наебат. Ама малък се! Без такива цинизми, бе! Даре, я реком мога да не се ебат. Абе, разбрах ти кой е направил, бе! Дай нататък, разбрах ти кой е направил. Даре, за ебана нема говорим, нали? И легна она до учинка и почна да се боричка. Ту она отгоре, оно доле, она отгоре, оно доле, она отдоле. И по едно време другаро съдия, он като се беше изсервил целият като лимон. Ей, че като си бръкнал в гащите, като извади един такова голем кур. Значи каза да казваш такива цинизми, чакай с културно му, извади член. Даре, он извади член, ама коя член беше? Абе направо курси беше, ма член да знае как се вика, бе. Ей, че колко ме разманда ерца насам натам, он е би ти член. По едно време като дигна роклите и като смъкна гащите. И я като видох, другаро седя, извинявайте, ма на путката членка и да кан да знам се не объркаме па. Слушай, Ставана, ще изхвърля една на ванканите, путка Фленко, умръси ме име, аз ви каза.
те от начало така бая съркоплева. Те съркоплева, ма накрая като запана, като му теги едно ебане. Аз веднага напускай залата, кой го намери това зле? Чека бе, другаро съдия, така си го знам, така си го говорим. Ма искам да питам тази думичка член какво значи, откъде произлиза. Да бе, че това дет ти каза, да го казваш бе. Дет вика, че го мандаерцал бе, я било. Абе, ама член курле бе. Бамо мамът. Да мене от ТКС-то за курли му има бе, ба трека, мамо да бъде, брат. Гледай сега как